И здравейте на всички, здравейте геймер от YouTube, аз съм The Dark Shadow и това е Minecraft Shadow Survival епизод 2. Последния път оправихме нещо по градината, така. И ето вече имаме едно wheat или две, там не знам колко се падат, едно. И сега ще привлечеме крави. Само да засъд... още едно порасна. Так. И так. Айде и ти. Ти пак много ми пусна. Така, после това ще стане на плаж и 30 глупости, аз съм го измислил добре, но още не съм достатъчно готов от към материали. Тук ще са ми кравите. Извън кадър копах. Тук малко съм разширил, за да спестя, да не ви дотъпее. Така. Направих стълбище и докато копах, намерих айран. И се трябва да си направя на лопата, защото почвам да се изнервям. Ай, ще го изхъбя това черното дърво, че... Така. Сторч. Така. Аз пък какво си направих? Така. Так. За сега това легло ще стои тука. И после трябва да ходим за дърво. Защото аз нямам. Добре. Чека да видим за колко ще ми стигне. Така. Така. Тук ще направим едни стълби. Още. Ох, пак как застана. Така. И сега, ако пак застанеш така, те изхвърлям. Сети са как да застане. Ама защо го чупя с ръка ми? Не го чупя с... ще да кажа с крак. Така. Тук не се получи симетрично. Не знам защо, но не се получи хубаво. Да го правим. Защото така няма да стои то. И така не става. Така. И това е така. Мисля, че така стана добре. Това остава и от тук. Така, ако го направя, няма да се лечи. И ще стои добре. Така. И ето го пода.
Ето, тук се появиха прозорците. Сега де. Тук ще има нещо за окраска. Такъв обхвата сега. Какво да го направим? Да. Не, всъщност го измислих как ще стане. Трябва просто да го изместя с едно назад. Така. Тук ще има едно купче. И това ще замине с... И така назад ще стане. Просто едно назад ще дойде и... Няма да се занимавам с глупости. Така. Гледай. Така. Ето вече стана. Така да събера тия простоти. Така. Тук виждате как стана едно грозно. Сега ще го правим. Така. И тук ще бодна един чест. Так. Айде. Добре, значи и това ще отиде с едно назад, просто. Но тук това стълбище ще е вградено в стената, да кажем. И тук ще има още малко разстояние, за да може да се минава и да се влиза. Така, така. И това от тук и така. Вече мисля, че сме готови. Да, готови сме. Така. Време е да покопаем с лопатата. Навънка е вечер. Само тук да се довърша. Така. Ето. И ето как се получи. Стана добре, след като го коригирах. Мисля, че сега е съвсем симетрично. Така, значи трябва да може да сложа едно и тук, обаче не мога. Това ще би... Тук ако сложа не мога. И добре, така ще се стои. Сега да сложа това го е тук.
И уау, вижте, имам гледка през малката дупка. Което беше съвсем... Ами не... За кой ли път ще направя грешката да го щупа това легло? Така. Сега. Така. Почти сме готови като цяло с къщата. Сега да ходим да привлечем кравите. Малко разкъсано го правя, ама ще е така. О, и тези са пораснали. Супер. Не, първо ще взема малко дърво, да направя тук един-два честа, че тяйте ми няма да ги разнасям с мене. Кой знае какво може да стане. Така. Момент само. Извинете ме за прекъсването. Опа. Така. Този чест. Директно да бе направя така. Значи са първо да се отворя вратичката. И така. И да доведа една-две овчици. Елате. Само да видя как да върви. Чакай сега. Чакай. Айде сега ще влезеш. Чакай бе. Влизай ма. Хайде Пенчо, погледни ме. Пенчо. Пенчо бе! Защо не ме засичаш? Айде. Идвай след мене. Идвай след мене. Гледай тъс нахалната овца. Айде ма. А така. А така. Браво. Браво на тебе. Сега да довлечем твоята сестрица. Но първо ще те затворя тебе. Чай да там набутам до тука. Айде стой ма. Тъй. Лати тук. Сега. Оп. А, така. Штрак. Айде, всички са готови. Айде. Тук овце. Само да видиш, що съм аз вас. Така. А ти тук и ти тук. Ай, почвай. Така, ето малко овче, което е сиво.
Да, то вярно, че от черно и бяло става сиво. Сега да ходим да намерим малко цветя. Ето и ще го щупя. Не, значи ще щупим и те с хубави работи. Так, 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 так. Ай, опа! Чуваме свинчо. Скачаме при сепиите. Бам, бам. Бам, бам. Вижте как стана. Просто страшно яко. После отгоре ще направя още работи, но за сега е това. Тук ще го доразширим, това ще тесно са бутат. Време е за дърво да ходим. Защото нашите приятели тук няма да се блъскат. И ние ще са щастливи овце. Само да си взема брадвето. Вау. За какво отидох, за какво видях. Добре. Така, стигнах където исках. Да речем, ти ще си така. Ти ще си ти. Так. Айде сега. Щастливи овце! Така. Тук ще направим изход аз. Ейте. Само побързам. Да не се измъкнат. Ох, майко. Така. Так. И вече сме готови. Штрак. Штрак. И ето ги нашите приятели овчици. И мисля това да е за сега. Абонирайте се, коментирайте, оценявайте, дайте лайк. Който ми открадна овцете, ще му куцна главата. Чао!